втори епизод, тъй като имахме този тест. И ще опитаме... Аз снимах преди с Фрапс, между другото. Аз първоначално снимах с Бандикъм, с Фрапс, с Фрапс хем ми лагаш, хем не ме беше удобно. Кажи ми програмата, аз ще да снимам на CSGO. Camtasia или XSplit. Си XSplit може да стримваш и да снимаш. Аз ползвам Camtasia за снимане. С Тя е за OBS обработка. е яко. С OBS. Тя е по принцип по-добре за стримове. Да, вярно. Аз никой не съм по OBS, обаче доста от приятелите я използват. Аз съм я използвал, Няма на него му са прецака. А как ми лаги? Как ми лаги? Какво? А, да, е. Не, шоколада е за... Аз ще го готвя, а пък ще се разделите това. Няма да Експерт! Не може да съм и не пето ниво. Невъзможно е. Възможно. То след едно голямо зомби и две приятели просто им Да пак ли? Да пак. Първо играта да пак. Проблема е, че имам директно с 11 и тъпата игра не го забелязва. Ти били снимал на телефони. Аз открих някаква супер готината програма, с която можеш да стримваш и да снимаш с 1080p на телефона. Какъв ти е Стима? Какъв ти е Стима? Звездичка, но Хитлер звездичка. Хитлер ли какво? Да, но Хитлер. Петко, я дай код за някаква игра, че искам да събера 30 игри с Steam. Събери си ги сам, бе! Въпреки че аз само 3 игри съм Ай, си имам PD, да хейст, имам и Гарес Мод. и аз имам Гарс Мод. Ти да хим двамата. И аз имам Гарс Мод. И аз имам Гарс Мод. Кой няма Гарс Мод? Ами също всички приятели имат Гарс. Здрати. Това си е вярно. О, Тя между другото е сладка. Какво ни харесваш? Чакай да му освободя малко пространство, защото ми се струва да снима на... Ще махна тези типовити. Той не! Аз не мога да те напия. Така. Мама, ти пък, тя готви шоколад. Ти, мама, не готви шоколад? Мина ти постата ми сестра. Мина ни Мина ни бяха се голи. Това си е вярно. Не съм излагана и съм на готви шоколад. Петко не може да разбере какво ни харесва за страст. Много е сладка. кои? Петко какво ни харесва в Наталя? Остани един час, не ще ми сходим интересно. Тя беше с мене. Сидяме върху крака. И Ивайло скочи. И хубаво, че Ивайло си скочи да се пожертва, за да ме спаси. Пак тя му издра цялото лице. Ма пък иначе беше спокойно. Ма пък иначе останалата част беше спокойна. Докато Наталия не се измъкна от това с топките и ни тръгна пак да се хвърля върху мене. Един път, спомня си човек, когато реши да намери топката да ти не смуква. Да. И ти беше виновен, че ни дай да говоря с мене. Ама аз не, също става така. Тя реши да такова в носа и ти вика: Алекс, Петко има малки блешки от
Малко тележки не са. Нищо, че тя ми чупи моса. Това не е проблем. Как ми да тези 4 аз бия гигантското зомби с 1000 часа и ми дава? И как ти зомбито? Ай, мъкна. Кристиян беше, мам. Той си Кристиян, ма. Йоан. Ей, защо ми каза? Аз как да го кажа? Мъкни. Я ще бия. Ти се го или почва да играеш? Кой? Ти имаш ли CSGO, че да отговоря на тебе? Алекс! Да. Само изпитва, че имаш CSGO, защото я имаш, ама не ти тръгна. На мене? Айде оттам още малко! Малкото зомби умирай! Ама не умира, да му ли бай зомбите? Тато след не умрем. Добре, това ще е за този клип, толкова вече 2 клипа да обсъждам на това ниво.